Това мост правен ли е? Поздравя за Трансал клуба. Привет на всички и добре дошли в канала. Мото Сенсей. Предстои ни една родопска поредица, в която започваме с един от най-високите проходи, а именно Мугленския проход. Продължаваме към Смолян. Видя ли къде сме? Да. Къде? Трявна. Къде? Трявна. Трявна е в Северна България. Това е предния епизод. Оп. Надявам се да не, защото вече не мога да го дишам. Направо ми усмърдя живота с този спринтер. Може и по надолнище да кадиш, бе, човек. Това направо е скандал. И тук покрай мотофоето, отдясно. Това ми беше ориентира. В случай, че няма табела. Да. Каньон на водопадите. Мугленския проход. Тунел, бе, даже два. Другия за реката. Само не нацеля някаква дупка. Ще хапнем ли в Мугла? Рок хаус Мугла. Познато място за мотористи. Мугла. Форвард. Усетих. Не, имаше табела, че сме напред. Не знам, ама сме насам. Другия път може да не знам къде отива, ама. Да, покрай реката. Айде, ново начало. Не вярвам да го поддържат зимата. Пазете горите от пожари.
Има някакъв стопански двор тук. Дръж се за мен, че много ма клатиш. Нормално. Караме по-бавно. И е на горнище. Тук даже има кола. Къде е? Не. Майничка, да. То вече никой не сменя номера, много го знаеш дали е майничка. Свърши тая. Наклони се напреди малко. Да. Водопадче имаше. Опа. Ей, друс. Такава. Това мост оправен ли е? Да. Лятото със сигурност има хора. Зимата не вярвам. А някой да му се стои там. Като не работи, продължаваме напред, нали знаеш? Да. Брат Полев го е казал, продължаваме напред. Да, напред и нагоре. Добре, почвам сериозно да огладнявам. Да бе. Почват да ми минават такива мисли. Трябва да фащаме пастърва. Не знам дали ще е пускане, ама сме, като гледам бая високо, надали има още много за катерене. Тук почва леко спускане. Пък и пейзажа се смени малко. Да. Мале, в тази сянка въобще не виждам дупки. Да. Стигнем ли пак на едно ниво с реката, значи влизаме в селото.
кебапчетата. Кратка пауза. И отиваме да ги морим. Поздравя за Трансалп клуба. Какво да кажа, горе? Горе трябваше да ударим една снимка. Аз пък вече усещам заглавието на видеото "Да мушнем в мугла". Еми не е Трансалпина, ама... Тук е красиво. Това пък чисто мазно там и сам бешки много въздушно. Да. Хубав въпрос. Държа да чуят. На каква надморска височина се движим? Гледай, тесно се знае. Там друга купа беше до тебе, не. Как да дойде? Значи идват и кебапчетата. Това трябва да е по-равно място. Да бе. Това ти казвам, изравним ли с реката, влизаме и в селото. Сега в момента правим фастинг. Периодично гладуване. Айде мугла. Цивилизация от всякъде, бе. Културна работа. Да. Ако имаш проблем с съседите, това е решение, прави си къща на байра. Така съм чувал. Мугла! Мугла! Абе, мугла ще дойде. Що ми табела има? Разстоянието от Смолян до Мугла го изминахме точно за около 50 минути. Тук даже строителни дейности текат. Ало! Тия хора мислиш, че бачкат така без кебапчета, а? Там къде направо? Здравейте! Колегата обаче не спира да ни подлива. Вижда, че идва, бе. Да, давай. Тук сме надясно. Еми, няма.
Суша и по Балкана. Къща за гости Мугла. По-надолу мисля, че е. Розичките. Да. Дали си видях една дъска, как се повърна направо лошо ми стана. Няма, всичко е точно. Тук е истината. Има и две от този край. Точно тук е нашето място и щанги има даже. Да уладнем малко. Ще стане. Мушнахме по едно фасулче, сега мушнем по 3-4 кефтенца. Тук на площада всяка година през месец август жителите на село Мугла организират фестивал, наречен Среде лято, с който отдават почет към слънцето и отбелязват средата на лятото. Има и поверие, което гласи, че тогава слънцето слизало, за да се окъпе във водата на реката и след това бавно се тръгва и се променя към зимните условия. Тук малко ми напомня за пътя там през Белица, дет минавахме. Загражден, да. Не? Да. Тук мантинела има. Е, 60 секунди до целта.
Еми, 2:20. Качил да направим едно бойново и към 4 часа в Триград и това е.